Върнеш чака на границата на полето на Съндърланд. Пребори си там със съперника. Успя да изпревари и вратаря Маноре. И прати топката в празната мрежа. Ванахолт вече е, който не успя да спре на Джейми Варди. А след това и Маноре нямаше какво да направи. Раниери може да ликува. Победата е на Лестър. И неговият тим е съвсем близко до титлата. След поредният изумителен матч, който отбора му изигра. Тези хора не са виждали подобно нещо. Лестър никога не е бил шампион.